Днес ще направим една проба в края на месец юли, по принцип след Петров ден доста вече, да направим една присадка на тази слива, която от няколко години слагаме 2-3 сорта. Тук сложихме Стенлей, тук сме сложили зелени, но тези големите клони не искаха да раждат и в момента вече са урязани. Затова ще сложим нови каленчета, тези са много подходящи за слагане на пъпка. Приготвили сме си каленчета, резник от много едрата, най-едрата слива, американска ОНТ. Затова ще направим няколко присаждания. Едното ще бъде под кора. След това се избираме една хубава пъпчица, която има вътре пъпка. Изрязваме си. И по нашия способ леко обелваме, да се покаже зелена камбиална тъкан. И тази пъпчица ще я подмушнем с другото ножче, по-удобно, в направения Т-образ. Взимаме си лентички, както сме говорили, и плътно, здраво стягаме, за да не влиза никъде въздух и да не ни подсъхва каленът. Обикаляме пъпката, горе, отдолу, придърпваме и след това стягаме. До една седмица, ако е калусирало или се е прихванало пъпчето, тази дръжчица вероятно ще падне. А сега малко по-нагоре, по-нагоре примерно, тук ще сложим на чип бъдинг. Говорили сме, че чип бъдинга има много мъзга. Так се хлъзга, като режеме. Избираме пак някоя хубава пъпчица. Наблюдавайте и тези дни може да тренирате. Тук винаги оставяме малко зелено, за да имаме вътре добър гопер. По същия начин пристягаме, обикаляме отгоре, обикаляме до пътката, пак отстрани, за да не излиза топлия въздух, защото е много топло, през деня беше от 36 градуса, сега е приключили малко по-хладничко. Тук по същия начин може да направим този път малко по-леко зарязване. Избираме си хубава пъпчица. Важно е да имате вътре пъпчици, които са дали желание за живот, са ви подсказали, ето и тук имаме. Тази ще изберем. Някои взимат летораз, но на него няма пъпки и слагат и после не е тръгнало, но няма да тръгне, пък като няма пъпка жива.
едно шумно, с едно си била тук. Как се различават курите. Не бързайте, защото при бързането винаги се получават някакви конфузии. Леко, бавно, спокойно. От всякъде обикаляме копчетата. Така. Тук направихме присаждане на чип бъдинг с попчица. Тук направихме под кора присаждане с слива ОНТ. Запечатваме го, за да запомним кой сорт сме сложили тук. Иначе бяхме забравили. Ей, тук бяхме забравили какво сме слагали. И се оказа, че сме слагали Адрия Стенли. Това малко клонче е народило 10-15 сливки, които са много, но ние сега порязвахме тези дебелите клони и силата ще отиде в присадите. Забавило се е било движението на сливата, защото имаше големи тополи израснали нагоре, силата ходи в шумата, а не в новите запорасти, които ни трябваха да върват нагоре. Т.е. те бяха присадени, не вървяха, а вървеше излисна зеленина. Така че имайте го в предвид, урязвайте овошките на време, за да може силата да отива в присадите, а не в излишна растителност. Това беше за днес. Чао, чао и приятна вечер на всички!